Тетевен е разположен в неповторимото по красота и природна хармония поречие на река Вит, в полите на Средна Стара планина. Тук река Вит и планинския кът са се прегърнали, притиснати от импозната планинска грамада. Било отдавна. Пазва топла в закътано усое, приканила да пуснат котва тук, странници и свои. И град се дигнал нависоко, не мери ръст с небето, а с широтата на сърцето и поглед надалеко. В ханска България, при най-причудливата извивка на Вит под Петрахиля, се заселил планинец, до река и път, слязал от горите стражници. И по слънчев празник, в езическа или православна година, идели дъщери и синове, зетюве и снахи, за почит от тетюви. Като тетива е опънат, издължен и проточен, градът от двете страни на Вит. От всички околни върхове се гледа тази тетива, образувана от селище и криволична река. Старобългарската тетива или местното тетю са звуковият темел на кръщавката Тетевен. Помисли ли човек? Все има какво да научи за родния му край, особено когато го обича. Ние децата от съвременна детска градина Васил Левски, град Тетевен, обичаме нашия роден град. Макар и да сме още малки, знаем много за неговото минало, а бъдещето му е в нашите ръце. Хубав е Тетевенският край! Равдив Леополи и разкършил снага, отвежен до глаза. Перото на поета е слабо да го пише. Палитрата на художника е сигурно да го презентаде. Чаровен със своята природа, която няма разпора себе си. Където и да се бъдете, кой ви спира? Това е природа, една малка Швейцария. Тя е тук пред очите ви. Това е нашия малък роден град Тетевен. Това е край зимна хубост и пълна с красота. Пребродил съм България, който съм и Швейцария и по други места на Европа. Но ако не бях дошъл в Тетевенския Балкан, щях да стане чужденец на майка България. Не съм виждал по-волшебен край. Написал писателят Иван Вазов 1921 година, когато посетил Тетевен. Трескавец се издига от североизток нашия град. Той прилича на полегнал и задрямал, откъдето за да даде облак, все на него стени ще блеса се скаже и се чуе трясък. Така се появил и името му. Поколенията помнят Трескавец, защото той спасил много хора, когато кърджилите през 1801 година подпалили града. Острич е един от върховете около Тетевен. Той прилича на конус.
Старите хора разказват, че на един дядо му се присъдил, че на този връх е стригнал вулкан. Той разказал съдия си на попа. Попът мислил и решил, че трябва да се отслужи молебен и да се умилостиви злото. От началото на месец октомври бабите от Тетевен поемали към върха и всяка в престилката си носи камък, за да затисне злото. Това суеверие се зачита и днес. Червен е другият връх, който излиза с нога на Тетевен. Той така се нарича, защото слънцето залязва над него. Ярко-червена светлина. Той е най-високият ни връх, 1100 метра. Връх Червен е прославен с легендата Изворът ключ. Тук овчарката Яна, както се посела овцете и пеела, паднала в една яма. А ключът, който висял на престилката, след известно време се появил на изворът над града. Затова нарекли Изворът ключ. Високо над Тетевен развява грива връх Хайдушката поляна. Там преди години на празникът Гергьовден са събрали местните хайдути Данчо, Ангел и Димо. Те са провикнали от високо, колкото им глас държи, за да знаят тетевенци, че има кой да ги пази от турци. Ставам. Вече и вие си имате тути. Вече и вие си имате хайдути. Най-личен от върховете около Тетевен е Петрахилия. Сутрин слънцето, щом изгрее, ще огрее първо него. Затова древните траки са го нарекли Слънчев камък и този връх е поставен в емблемата на нашия град Тетевен.
Според една легенда, един момък му харесал красива мома цвета. Седем и той на кавала, тя слушала за хлас. Той Димо я го искал за жена, а тя за да го изпита му казала. Ще пристана, ако налиеш курката ми в селата петрахилка. Петелюк стоен. Изкачил се Димо, забил хурката и после се спуснал по въже от павет. Но въжето се скъсало и той загина. Затова нощем, когато вятърът запе над Петрахиля, песента му напомнила за смъртта на юнак, ревент Димо. Гради в Тетевен. Той се е свил в пазвата на Манастирски дол, построен през 14 век. Цар Иван Жисман, знак на признателност за дейността му, дарява кръст. През далечната 1766 година тук манастира се открива килийно училище. Тук се пишат книги и се рисуват икони. Много хора се учат на занаячи. Свети Илия е помагал за забогатяването на много тетевенци и това не се харесва на турците. Те нападат нашия град и го запалват, но манастира се запазва. Всяка година на 2 август тук се провежда манастирски събор и през вековете той винаги ще бъде крепост на българщината.
своите църкви и камбан. Дойде ли празник, те гласят от ранни зори целия град. Църквата Свят Свети е издигната през 1846 година с дарени пари от граждани. Някога през турско робство камбаните на църквата напомняли на раята, че българите сложили песента на камбаните е хтяла на чукари и крешули. А ехото им отеква в ушите на хората. До църквата през 1858 година издигало с нага и първото класно училище. В него Васил Левски е провел една от сбирките на местния революционен комитет. Своите къщи. Те били задружни, помагали си и се радвали, когато се развявал пешкир на покрива на нова къща. А майсторът се провиквал колкото го глас държи. Хора! Направихме нова къща! За здраве и берекет на всички! Да се пълнат спаници, да се мерят с лъжици, колкото звезди на небето, толкова деца в тази къща. От кърджалиите. Тя дълго напомня на поколенията за най-страшното събитие в историята на Тетевен. Ой, сое бално
бабевската къща в онова време. В нея отсядал Васил Лески и тук е провел една от сбищите на местния революционен комитет. Късно на другата спирка станал една от стаите на мъжкото класно училище, което се учредява местния революционен човек. А негов председател бе избран Станю Врабецки, а за касиер Петко Мирев. Тази къща е запазена от скриварището, което се укрива Васил Ревски. Вила собственост на братята Никола и Йончо Бобевски. Те построили на градската вода воденица. Там правили шайци, адли, имали и манта. Продавали кашкавали. С изкарните пари те отишли до Божия гроб и станали хаджии. Бобевската къща е учредена етнографска сбирка, която дава представа за бита на търговските семейства от миналото. Тук са показани бакърени, керамични и други съдове, а в приземния етаж е подреден дюкян за аби и шайци. Снимка на Бобевската къща краси изложба в град Рим, а ние тетевенци се гордеем с това. Воденица се намира там, където притока на Козница влиза в града. Тя принадлежава на стария поборник Лечо Николов Гайдаря. Освен ковач, той е бил и прочут гайдар. За да изхрани 10-те си деца, той отбил част от водата и си направил воденица. Тук се мелял брашно на воденичен камък, а това било повод да се срещат много хора. Левски научил за това и няколко пъти гостувал в воденицата, така че е станала средище и на местните комити. Днес воденицата е паметник на култура. Напомня за понтажните времена на тетевенци.
до планинския Тетевен, на лески послан да даде, Вазов да го възпе, зато има думат Алтън Тетевен. Миналото на Тетевен започва от Траките и стига до наши дни. Отгледал е много поколения, които са се раждали и живели тук и давали своя принос за неговото развитие. Много са синовете на Тетевен станали борци за свободата ни. Един от тях е Сава Младенов, роден на 5 декември 1845 г. в бедно семейство, най-големият от 5 деца. Сава бил със свободолюбив характер. Минал не минал ден и управителя на Тетевен Юсуф Бей извиква бащата на Савата и му казва: „Бай, младене, твоят Сава пак биш на офеса на наша сан. Кажи му да си събира акъла.“ И Савата го събрал в една турбица и в една тъмна нощ поел към Влашко. При хъшовете той възмъжава и израства духовно. Посвещава повече от 10 години на революционно дело. През 1867 година постъпва във Втората българска легия. Левски го запознава с плановете си за изграждане на вътрешна революционна организация. След разпускането на легията, двамата идват в страната и започват създаване на комитети. Савата води апостола в Тетевен, където той учредява местният революционен комитет. Савата е един от първите, които през 1876 година се записва в четата на Христо Ботев. Тетевенците били най-многобройната група в Ботевата чета. Качили се от Турно Могореле. Редом с Ботев, Сава Младенов целува Козлодуйския бряг и поема рискования път на боя. Ранен при Милин камък, Савата не изостава от четата. След убиването на Ботев на връх Околчица, той последен целува студеното му чело и казва през сълзи: „Прощавай, войводо, ние ще продължим борбата.“ Савата тръгва с Никола Войновски за Тетевенския Балкан. На 21 юни 1876 г. предаден, той бива убит и обезглавен в местността Козница. Който и да посети Тетевен, ще го посреща на входа му паметник на Петко Милев Страшния, изправя се като стража на своя роден град. Намирам се и Козур махала пред къщата на моя дядо Петко Милев Страшен. В нея имал всякакви оръжия. Над леглото му висял пищов черногорец. До него саби и всякакви. На една от вечерите обратя Хаджи Иванови Лекси спечелил сърцето на Петко Милев. Страшният го потупал по рамото и му рекал: „Имай ме за твой човек. Богатството ми е на твое разположение. Нека Бог да изпълва сладките ти думи.“ Петко Милев Страшен станал касиер на новия революционен комитет със своя буен нрав. Той помогнал на Тетевенския комитет да стане един от най-големите в страната. За него посреденки шушукали, че една добре раздача стрелец в Тетевен. Изплашен от смелия балканджия, а в конака му извадили прякора Страшния. Колко изгоре са заглеждали по него, че е хем хубав, хем зелен. Майка му знаела много песни.
но Петко най-много обичал хайдушките песни. Петко Милев отлягва по пътя на народната закрила, заловен за революционната си дейност и изправен пред съда на Али Саид Паша, той с гордост му казал: преди 500 години българите са имали свое царство и господарство и скоро пак ще го има. Където е текла водата, пак ще тече. Ваньо Маринов. От малък той бил буен и непокорен. А когато порасна на се, той поведавал на борбите, конните на бягания, провеждани на планините. Както добре яздал, така и хубаво пел. Най-много обичал хайдушките песни. Не могъл Баню да понесе мъките и болките на поробените хора и поел пътя към борбата. Било през пролета на 1872 година. В Братановия хан се отбива непознат търговец. Това бил Васил Левски. Какво са си говорили апостола и Баню? Само те си знаят. Но сутринта непознатият търговец казал на майка му: как обожаното, той прилича на мен. Че сме свободни, а не робове, че сме струшили връстни окови, че сме свободни, а не робове. Дружно, братя българи, боя да вървим, дружно, братя българи, врага победим. О, майко моя, родино мила, ние сме вече рая покорна. О, майко моя. Баню Маринов влачи отряда на полковник Орлов за освобождението на Тетевен от турците. С извадена сабя той крачи смело напред. На мектана се извива кръшно хоро, първото свободно хоро на Тетевен.
пред историческият музей. Той е един от 100 национални туристически обекта на България. В него е показано развитието от Тетевенският край от древността до освобождаването му от натурско робство. Историческия музей е основан през 1911 година от тетевенеца Михаил Койчев. Отделя се самостоятелна сграда през 1932 година, когато по инициатива на Градския благотворителен комитет Георги Бенковски е бил построен дом-паметник с доброволния труд и дарения на местните жители. Pojďte, koga preselo, pojďte, sokone da... Паметника или днешния музей е построен знак признателност и почит към загиналите за свободата. Тук до входа на музея е поставена паметната плоча с имената им. Traša za mene, ama za mene. Da ne bi čuje majka mi, gdje bi traša za mene, ama za mene. Чита детска градина е построена на мястото на стария метод по инициатива на местната общественост. При идването си в Тетевен, апостолът Васил Левски е отсядал в метоха. Ето защо се решава градината да носи неговото име – Васил Левски.
вярно звучен, разпилява